Така, дай. Ти имаш на две. Покажи ми сега банята. И всичкото това в Долна Митрополия. Намираме се в Долна Митрополия, в селското стопанство на Долна Митрополия. Хотела на селското стопанство. Може да забележите каква е банята. Ние сме в пълен шок. Днес на обяд ни сервира една госпожа с бели ръкавици в селското стопанство в Долна Митрополия. И ядохме яйца по панагюрски. Гледай как става. Климатик. Климатика, забележете, е Panasonic. Той не е Беко, не е Веко, не е Меко, той е Panasonic. Така. И нещо друго. Колко от хотелите в Долна Митрополия имат смарт телевизори Samsung? Гениално място. Само искам да видите матрака колко е дебел. Видях сега последно изследване, има добро около 14% подкрепа, което за реформаторите е добър. Умопомрачаващо. Значи, който не е бил в Долна Митрополия на хотел, долу има басейн, между другото, гъски, патици и всякакви такива неща, басейн, че може да си цъкнеш. И трактори. И трактори. И пестициди.